Вие са спортните новини на канал 3. Аз съм Борислав Орлинов, президентът на Международния олимпийски комитет. Томас Бах с първо обращение след отлагането на Олимпийските игри. Той посочи, че финансовите загуби те първо ще се изчисляват. Има голяма несигурност в човечеството. Всички ние сме в много тъмен тунел. Като не знаем колко дълъг е този тунел. Не знаем какво може да се случи утре. Ние обаче искаме Олимпийски огън да е светлината в този тунел. Заради това работим здраво. Поехме огромен риск с отлагането. Подобно нещо не е правено преди. Няма правилна рецепта. Има и адски много неясноти пред нас. Ще са нужни усилията на всеки, за да бъдат успешни игрите след година. Трябва да ги превърнем в най-значимото нещо, което ще се случи на нашата планета. Всички ние ще се видим в Токио през 2021, за да отпразнуваме една прекрасна олимпиада, гледайки към по-светлото бъдеще, което ни очаква. Не мога да кажа нищо за финансовите загуби в момента. С премиера Абе изобщо не сме коментирали тази тема. Тук не става въпрос за пари, а за човешки животи. За предпазването на тези животи. И още по темата за отменената Олимпиада. Как реагираха българските олимпийци? Очаквайте ексклюзивни интервюта за канал 3 с наши представители, които вече си извоюваха квоти за Токио. Тази вечер от 21 часа и 15 минути в предаването Спорт в обектива. А най-големите футболни звезди на планетата се включиха с финансова помощ в борбата срещу коронавируса. Лионел Меси, Кристиано Роналдо и Хосеп Гвардиола направиха милионни дарения. Звездата на Барселона даде 1 милион евро за борбата с коронавируса. Според изданието Мундо депортиво сумата ще бъде разпределена поравно между болница в Барселона и медицински център в Русарио. Самата болница в Барселона потвърди новината чрез Твитър профила си. Парите ще отидат за закупуване на медицинско оборудване, като от болницата се ангажират да съобщат на футболиста точното разпределение на сумата. Кристиано Роналдо и агендът му Жоржа Мендеш също ще помогнат на болници в Лисабон и Порто. Новината бе потвърдена от едно от лечебните заведения в Португалия – Лисабонската болница Санта Мария. Роналдо и Мендеш ще помогнат със сума от 1 милион евро. С нея ще бъдат закупени болнични легла и апаратура. Един милион евро дари и менеджерът на Манчестър Сити Хосеп Гордиола, който в момента е под карантина. Парите ще отират за фундацията Анхел Солер Даниел в битката с болестта. У нас футболистите на арда показаха, че са в крак с новите технологии и днес проведоха първата онлайн тренировка. Чрез специална видеоплатформа целият отбор се включи през своите мобилни телефони в за заниманието. Заниманието бе водено от кондиционния треньор Андон Дончев, който от фитнес залата на Арена Арда, показваше упражненията. Всичко това се случваше под зоркия поглед на старши треньор Астамен Белчев, който също се включи в част от упражненията. Заниманието продължи около 45 минути, като всички футболисти показаха, че дори в този труден момент има как да поддържат форма. С този вид тренировки Арда показва, че стрикно спазва всички предписания на Националния оперативен штаб Министерството на здравеопазването, БФС и УЕФА. Отгоре се първият български клуб, който официално направи дарения в борбата с COVID-19. Отборът е превел 20 364 лева за закупуване на тестове. Парите са разпределени между две лаборатории. Призив в борбата с коронавируса направи и Стилян Петров. Бившият капитан на националния ни отбор по футбол сподели, че най-важно е хората да не се чувстват сами. Въпреки, че преминаваме през този труден период, заедно можем да се справим. Именно нашата колективна сила, воля и смелост могат да ни помогнат в тази безпредседентна ситуация. Знам, че много от вас се чувстват оплашени, объркани и несигурни, но в този момент е добре да се обърнете към вашите приятели, семейство, колеги и любими хора и да се подкрепете един друг. Обаждайте се, пишете си, планирайте видеочат. Заедно сме способни да преминем през всичко. Останете вкъщи, останете в безопасност, но най-важното останете свързани. Абсурдно е футболното първенство да се поднови на 1 май, какъвто един от плановете на Българския футболен съюз. Това мнение изрази треньора на Ботевраца Антони Здравков в специално интервю за Канал 3. Според него, почти всички тимове у нас ще имат сериозни финансови проблеми. Когато в българските футболисти почиват най-много, декември месец и началото на януари са около 21 дена. И след това са необходими 4 до 6, между 4 и 6 седмици, за да изиграеш първи официален матч. Ако в момента сме в по-различна ситуация, извънредна, в която никога не сме попадали, моето мнение е, че 3 седмици е напълно нормално да се подготви отбора да изиграе първенството до край. 3 седмици? Три е да седмици е минимума. Да. Извънредното положение в България е до 13 април. Mm -hmm. Ако ни разрешат да почнем тренировки от 30 април, да, тази възможност я има. Но след като е извареното по така положение до 13 април, аз мятам, че и сега на 29 ще получим указания да не продължим да се събираме. Все пак мерките, които са взети и свободното пътуване от град в град има ограничения. Разходките в парка имат ограничения, камо ли събирането на много хора на едно място да се събичат заедно, да тренират заедно. Така че ако започваме да тренираме на 13 април. Според мен най-ранната дата, в която му почне първенството е около 10 май. Абсолютно всички клубове са застрашени, тъй като спонсори, рекламодатели и всички хора, които имат така добър бизнес и издържат клубовете, ще имат сривове. Първи заразен с коронавирус тенисист, това е бразилецът Тяго Сейбл. Той е от който съобщи новината чрез социалните мрежи. Сантяго той спечели последния турнир преди всички състезания от календара да бъдат отменени до 7 юни. А звездите на тениса призовах, останете си у дома. И дадоха личен пример в борбата с коронавируса. Световният номер едно Новак Джокович показа, че си прекарва добре вкъщи и се радва на компанията на семейството си. Той публикува снимка в Инстаграм, на която се е маскирал като капитан Хук. Сърбинат обясни, че такъв е живота на бащата и развесели милионите си фенове. В същото време Рафаел Надал показа как приготвя вечеря за семейството си. Той призова последователите си да останат у дома и пожела сила и кораж в борбата с COVID-19. Вкъщи си и стана във ринка, който са забавен колаш иллюстрира рутината си през деня, докато лудата глава Фабио Фунини се прояви в светлина на кротък съпруг и чистеше с прахосмокачка. Най-известната тенис двойка Гайл Монфис и Елина Свитолина по забавен начин но нагледиха как коронавирусът е навлязъл в живота им. А бившата номер едно Каролин Вожняцки се похвали, че готви за съпруга си. Тенис турнири няма да има до 7 юни, но тогава ранкинг класацията ще бъде замразена и играчите няма да губят точки заради отменените турнири. След това плановете са турнирите да бъдат подновени. Така се разделяме от мен и целият екип. Спокойно вечер!